Здравейте, скъпи приятели! Тази песен е посветена специално за семейството на Аси и на Запрянка и на техният прекрасен принц Илия. Един проект, направен с много любов за момчето, с лъското сърце от село Костиево! Също не се опитва да хитре, благословен живот живее. Парите нейни не пиле и за семейството си миле. Евала на тебе, Запрянке, най-грижовното момче, а за Или принца, нека Бог да ви го пази. Евала на тебе, Запрянке, ти си най-грижовното момче, а Илия и Аси, нека Бог да ни ги пази. Запрянке, ти си най-грижовното момче, а за принца и за Аси, нека Бог да ти ги пази. Евала на тебе, Запрянке, ти си най-грижовното момче, а за Илия и за Аси, нека Бог да ти ги пази. Запрянке, ти си най-грижовното момче, а на принцът сви краси, нека Бог да ви го пази. Здравейте, скъпи приятели! Тази песен е посветена специално за семейството на Аси и на Запрянка и на техният прекрасен принц Илия. Един проект, направен с много любов за момчето, с лъското сърце от село